И здравейте хора! Това видео днес тук ще ви покажем, да ви покажем, че ще откриваме скоро нов български нетворк, а именно Overtake Network. Идеята е този български нетворк да бъде първият actually добър нетворк, хубав. Всичко ще бъде изпипано от до, тъй като доста хора вече и сървъри са, как да го кажа, мамили хората. При нас ще бъде различно, затова сме решили да изпипаме всичко до последния детайл и в момента се работи по въпроса. Даже в момента двама от девелоперите не искаха да бъдат във видеото по проста причина, че в момента точно се тъпат нещо много важно. В този нетворк ще има много гейм модове, като започваме с Factions. Ще има както chill гейм модове, като Prison да се чилвате, или Skyblock да енджойвате нормалния Skyblock Dream. Така ще има и tryhardarски модове, като Factions. Всъщност Factions е първият гейм мод, който релизваме. Релиз дейта му ще бъде този петък, 16 януари от 19 часа. За повече информация ще пусна допълнително видео най-скоро време. Какво ще се случва точно относно Factions, но това, което мога ви обещаем е, че ще бъде absolutely beautiful, ще бъде направо жесток нетворк, ще има лайф евенти, ще има много добра кенанинг система, ще има и кейн и както с икономия и ще бъде точно pure hardcore Factions experience, какъвто хората го знаят. Ще има F-top награди, лайф евенти и други. Също ще може да гласувате за сървъра. Като гласувате за сървъра ще получавате donation точки, или по-точно Overtake Network точки, които точки ще може в последствие, както в Factions, така и в последствие ще можете и във всичките гейм модове да си купувате преимущества, като ранкове и предмети, които ще може да си купувате вместо с истински пари просто. Ще може да си купувате с цел да няма ощетени хора. И тези точки ще бъдат преносими през сезони и през гейм модове, т.е. абсолютно това ви е перманентна валута и може да се вземат с нея, ще може да се вземат с нея всичко точно както ще може всеки един да си го взема. Повече информация, както казах, относно Faction ще направя съвсем скоро. Очаквайте, влизайте в Дискорда за повече информация и спойлери. Също IP-то на сървъра е play.overtakenetwork.net. Ще има отново IP, ще бъде в описанието. И това е общо взето, което ще ви кажем за момента, пичове. Надявам се всички заедно да направим едно незабравимо приключение и най-после да се насладите на истински готин Factions и като цяло български нетворк сървър. Очакваме ви с откриването на 16 януари от 19 часа на Factions и до следващия път, следващото видео.